Здравейте, уважаеми зрители, аз съм на GamerTex51 и се завърнах в FIFA Online 2, точно така тази поредица не е прекратена, ами я продължавам дори. И сега ще играем на World Class. Не World Class, World Tour, разбира се, това с моят отбор Челси. Състава го знаете. Малко или много, не съм направил много промени, така че да започваме поредният епизод от моята поредица за FIFA Online 2. И така, сега да видим съставите. Първо моят отбор. На вратата Николай Михайлов, в защита Бранислав Иванович, Даниел Ван Буйтен, Станислав Манолев и Джон Тери. В центъра Марвен Мартен, Месут Изил, Самир Насри и в атака ударното трио, както обичам да го наричам, Гласиан Хунтелар, Димитър Байбатов и Марлан Шамак. Моят противник на вратата Тибо Куртуа, не знам как се чете. Доминигес, Дегубин, Айтор Очио, Филипе, Тиаго, Келстром, Ким Келстром, Диего, Габи, Фалкао и Адриан. Той играе с Атлетико Мадрид, изглежда доста сериозен отбор. Няма да го подценявам изобщо, само да си възстановя енергията и ще се видим в матча. Така, изглежда лак няма да има. От сега нататък ще коментирам, както сте забелязали. Всъщност и в първите мои два клипа за FIFA също коментирах, но те не бяха за този канал, така че, драги зрители, надявам се, че моят коментар няма да ви разочарова. Ще се опитам да бъда импровизиран Боби Борисов, без викането за сега, защото не съм сам вкъщи, когато съм сам вкъщи ще викам. Шамак с не особено разочароващ удар. В крайна сметка корнер за моят отбор Челси. Барбатов на корнера и пропускам да се възползвам тази възможност, но Манолев взима топката на Фалкао, не успя да пробие и сега контратака Адриан и това е опасно, това е опасно, Адриан плава и това е, тъй като гледам отвън, да. Да видим, това беше наистина опасна ситуация, но сега Барбатов с шанс за пробив. Их, мама ти, как ме спъна! Глупак. Я дайте сега да видим кой мога да сложа на негово место. Стърич. Или Торес. Бя да сложа с Торес. Така. Приятелче, изпроси си го, извинявай, ти ме просто как да коментирам това, ето гледайте, даже ставам нервен вече. Стреля, Тери! 1-0. Затова му го върнах, защото спъна барбатката. И не мога повярвам, че Джон Тери отбеляза своя първи гол от страшно много време за моя отбор. Тук може да стане опасно. Шамак. С грешен пас. Габи. Келстрем. Греши. Сега Шамак. Тяго му взима топката. Тяго на свой ред подава, но не успешно. И тук Джон Тери с доста рискован пас. Шамак. Не можаха да спънат. Шамак! Това беше спасено от Куртуа. Искам да се извиня на моите уважаеми зрители, ако не чета някое име правилно. Поправете ме. Много ще се радвам. В коментарите напишете поправката. Малко съм невещ, тъй като не следи испанското първенство. Дори не мога да ви кажа дали това всъщност са титулярните играчи на Атлетико Мадрид. Пробив. Но не за дълго. Гледай ти. И това също е предпоставка за опасна атака. Шамак. На кого ще поведе? На Юзил. Юзил. 2-0. Ето това очаквах аз. Юзил. И първото по време почти свърши.
Адриан с опасна атака, но дали ще пробие тук? Ще пробие Адриан, но това не влезе, слава богу. И първото по време свършва, води с 2-0. Фернандо Торес е влязъл, както виждате. Хунтелар, пас към Торес. Торес, мудър по земя, нищо специално. Аз между другото дори не играя с Торес, дами и господа, но в този случай се наложи смяна. Аз го държа за... Юзил. Държа Торес за заместник на някой от тримата ми топ нападатели. Тоест аз мисля, че те са топ нападатели. Вие може би не мислите това, но всеки има право на мнение. Междувременно можете да споделите кой е вашият любим нападател. Каква грешка. Тиаго! И това е гол. Това не трябваше да го допускам. Атлетико Мадрид връща един гол. Сега Класиан Хунтелар беше спънат. Какво мога да направя тук с Хунтелар? Не успях да овладея топката до наказателното поле. Келстръм. Пас към Тиаго, голмайстора, но топката му беше взета от Станислав Манолев. От много голяма грешка, не гледам какво правя. Изобщо даже. Това не трябваше да става. Тиаго отново, Тиаго, но този път. Диел. Не, защо изравняваш, бе, момченце? Диего, 67-ма минута. Трябва да се окупи тя много бързо, ама много. И това като че ли е пробив на Класиан Хунтелар. Както виждате, дами и господа, но последния му пас беше слаба работа. Айтор Очио. Диего. Към Габи. Много пасове за моя опонент. Торес. Не е много впечатляващо играе испанеца и днес, както обикновено за Челси. И Ван Буйтен с рискован пас. Какво? Юзил. Разчитам да вкара тук, но не успя нищо. Ако трябваше играем до продължение, но искам да ви споделя, драги зрители, че аз Дуспи не играя поради факта, че съм абсолютен слабак. Когато се налага, това беше опасно. Играя, разбира се, но това рядко се налага, защото се оставям да бъда победен. Не! Това беше 2 минути продължение, значи тук няма да бъде сложен край на матча. Последен шанс, може би, за една финална атака. И това е Торес, както виждате, който беше спрян. Габи сега тича. Не, това не трябваше да става също така. Пробив! Това е гол. Обърнаме, момчето, обърнаме. Факт. Дали ще мога да... Не, бе, много се оживи това момче, бе. Как го поведох, какво ме направи? Така. Да, то по последен с диски. Не. Игра с Ака на Насри. Гледай ти, то Диего има умения, бе. Така няма да станат нещата, бе. Мартен може да се справи по-добре в тази ситуация. Фолкал, не Фолк. Той е изгубен на работата вече, как дами и господа, с 4-2. Не!
И това ще бъде краят, както сигурно виждате. Така че благодаря ви, че гледахте. Ребута на поредицата започва с загуба. До следващия път по-добре. За сега, чао!